Започвам. Здравейте хора, аз съм Gaming Pro, тук с мен е GamerBG и EventOpBG, нали така? Здравейте хора, аз съм GamerBG. Аз съм EventOp и не знам да сте играли на Minecraft. Да. Това е нашата каштурка в Mafia PvP. Линка ще бъде отдолу. Как се оцветява клей, така че научите в коментарите. Да, напишете в коментарите как се оцветява клей. Че аз съм играл на Minecraft, аз съм начинаем. Да, начинаем. Играче, така. Аз съм го строял всичкото, само къщите аз съм ги строял, това да го построи. Само... Иначе всичко друго сме го строяли, само ето. Тия къщите. Хора, пишете в коментарите дали ви хареса как строим. Остана. Да ще бъде отдолу в описанието на Mafia PvP. Айде да правим хората. Не, още. Да продължаваме къщата. По да си направим къщата, защото някой случайно може да мине да арест. Да. Ай строете къщи, аз вече построих 2-3 даже. Аз просто не бе, Пешо, хора, знаете ли какво вие правите още неща, докато нали тук сме готови, тогава да направим ресази. Да де, ви... Ари, аз отивам да събирам дърво. Аз също. Дървиш, нали? Не бе, Пешо, Gaming Pro е. Ти прави къщи, ако искаш. Човек може да ме нарисаш само гейминг. Ама ти имаш баба с прус дърво. Няма с прус дърво въобще да ти кажа. Аз цяло. Виждам, че инвентара не дей лъга. Нямам. Имаш прус дърво. Това е било с прус дърво ли бе? Добре. Аз съм имала с прус дърво. Ти си ми го метнал. Аз стилам да строя. Аз викам, че това е дарк дърво. Аз не знам как се играе Minecraft. Знаеш. Не знаеш, наистина. Ами аз мога да спря така, че не знам как се играе Minecraft. Да, така всеки ден играеш. Каза да се науча. Кой каза? Кой каза? Кой каза кой? Исках да гласувам, ама нямам желание. Исках да гласувам, ама нямам желание. Искам да гласувам за път. Аз искам да гласувам да... За Манбойко? Не, за мене си. Има дете малко. Брат, този може ли да пише, бе? Има дете малко. Има малко дете. Има малко дете, не има такива. Туркинка. Чай са, гледайте чата. Не виждам нищо. Не играе. Как да играе Майнкрафт? Опитва се! Пускай музика. Не бе, аз ти казваш, че... Хора да създавайте са. Много я. Аз построих къщата, Хора, какво да правя в този сервер, ще да малко да обикалям. Ама идвай да строиш къща.
Абе, Евентопе, събирай материали, как някакво да прави? Събирай материали, помагай на нас. Строи къщи. Майнкрафт, само това е. А? Аз ще Майнкрафт. Абе, брат, стига са пари на приятно пръдно в автобус. Човек, ти ще по-добър. Не, бе, ай стига. Брата, вчера си стигли в Майнкрафта, е. Вчера си стегли бе. Вече от почти 2 години имаш Майнкрафт и още не знаеш как да играе. Не знам. Не знам как се играе глас. Някой да ми обясни. Ти пък точно всеки ден искаш Да, да играе. давай. Защото това се науча. Да, бе. Значи 2 месеца и не се научи да играеш тази играта. Не бе, вало. Геймър БГ. Това е за таковата. Ти... Ама ти да ни отвори точно за таковата, е. Провери в скайп, който ти пише. Ама ти откъде го видя? Кое? И хората ще видят. Амбрел Кифи. Гейминг пробиге, аз почти 2 стака необработвам дърво с плюс. Аз не знам, че се играе Майнкрафт, дори не знам кое това с плюс дърво е. Абе брат, ти сега се Човек, полагаш... прочети в скайпа, какво ти е писал. Такова? Ама не е това. Гейминг пробиге. Гейминг пробиге, ни давай на линк на канала на Евентоп, беги, че ще го хейтят много. За кое? Защо? Ще хейти, че не можеш да играеш в Майнкрафт. Най-лесната игра на света. Не бе, човек, прочети в скайп. Тресила? Аз такова. Аз дори спря да съм кликнал. Защото не ми се снимам. Ау! Нямам време. Качвам и не се получава нещо. Ари, идвай. Хора, много игра Майнкрафт, но ти кой не знам как се чупи дърт. Какво се чупи? Да, не знаеш, човек. Цъкаш просто мишката. Не знам как се чупи дърт. Как се чупи? Ама как се прави лопата, бе? Как се прави печка? Как се прави крафтинг тейбъл? Добре, ай стига. Стига се легава. Нещо не стига. Ще се стига твори. Да, много се играе. Гейминг пробиге, то Евентопа са разлегани бая. Нещо се превъзбуди. Превъзбуди се. Не се превъзбуди, вика. Аз се правя покрива на къща. Много е. Не се превъзбуди, вика. Да, е. Моля ви, дайте абонат за моя канал. Вие така ще знаем, че харесвате моите клипове. Можете да напишете коментар. Моите. Твоите си казваш в този клип. Добре, дайте един абонат за на Евентоп и на таковата, на Gamer BG. Хора, ако се абонирате, смисъл ако събереме 20 абоната, ще правят толкова в MapTV. Ще има светове и разни хубави неща, които ще не помогат. Хора, който направим ли 30 абоната, така ще това хоме, дето ви го строиме, някой ще го спечели. Не хора, значи някой ще спечели
една къща на 2 етажа. Не бе, това хуме. Не бе, още ще направим някакво хоме. Не бе, аз ще раздам тази къща просто. Да бе, не. Ще събереме ли 30 абоната, аз просто я дам. Правиме томбола. Не бе, Аз ако ще ходя... чакай. Брат, не мога да си изкая 5 часа. Аре, сказвай се, бе. Кобърз. Смисъл да направим много сложна къща на 2 етажа Ами, двамата да разлите. Стига бе, тази къща ще направим, ние ще направим подобна къща на тази. Дай ще я направим по-хубава за 30 абоната. Да, и още от сега се пускат гивове, трябва да се абонирате, да харесате клипа и да го коментирате на двамата и така те двамата се пуснали вече. Да знаете? Събирате такова, да харесате просто какво е това. Абонирате и така. Печелившия ще бъде някой от вас. Сълбе! Гивъвея, не знам кога ще бъде, но ще има гивъвей. Ще има гивъвей. Пак ще има победителите. Хора, я ще правя една томбола в малка пипи и... Аз пък ще правя никаква томбола. Защото не мога да играе. Научите ме, научите ме. Моята томбола ще е една сложна къща на 2 етажа. Ако поберем, се чуваш подпис. От. Хора, нещо не се чувате, момчета. Аз се чувам! Ти да, ама... Варно. брат, моята майка не пуска пуснакачка, бе. Или не моята пуска. Неделя пускаме. Ние също в неделя, но в принцип днеска не е неделя. Абе, ние пускаме когато се е натушило. Ние... Вижте как се направо тук. Вижте, че съм бяла телефонеца. Ко? Абе, ще ми дадете ли камък? Камък няма да имаме едно камък, в наша работа. Ще гиваме, като гиво... не мога да кажа думата, човек. Я кажа бе ти, че... Да, като giveaway, поне таковата, подобна къща, може би ще giveaway на и някакви други неща. И брони ще покорени. Да, може. И то giveaway ще бъде на нас тримата общо. Да, но не искали, защото аз нямам канал. И стрим тук. Хора, ние може да правим клип как се бием. Да, може. Зависи. Ако събереме 10 абоната. Да, хора, беше като съберем. Да, Gaming Pro BG, айди, аз съм против. Да, Марти. Съберем, че, значи, че такова той директно като 30, когато той го нада тегли толкова. Да, беше правиме такива. Съберем ли просто 30 абоната ще giveaway, не? Когато ме... Просто аз ще giveaway. Ти ще giveaway? Аз ли? Да. Ще правя някакви томболи за някаква луксозна къща.
Ама още шансовете са нулеви. Абе, ние ще го построим до това. Хора, аз не на къде хожа. И вече за 15. Абе, брат, помагай събирай някакви неща. Аз не знам какво се строи. Абе, човек, ти играеш от години, Как бе. някаква куха кучка. Еми аз съм добър строението, съжалявам много, ама не съм. Ама брат, ти събирайте ме, помагай ни. Аз събрам, бе. Сега ходя, ако искаш, че спойлер екран. Къде ходиш? Да търся ето ми. А, така ще стане много хубаво. Виж, валя, недалече бе. И сега Брат, този хон, да, беше ми пусал 10. А, не, то хом няма да съберем ли 100 абоната, можем да го гиваваме, бе. Не. и пема си. Да, бе, да. Никога ще ги съберем тези 100 абоната. Кажи ми, кое ще ги съберем? Кога стане просто 20? Харесва ли ти покрива? Става, ама аз чена. Който е с ако там да си малко страничка от бутона, който Хора, извинете, ама евентопа днеска е много разлигамен. Кой само разсъкаваме? Ама, знаеш как се чуе? Едно е такова. Едно е такова се чува. И другото чува някакъв хард диск. Как е? Не знам, ние какво е. Какво? Който развива голяма скорост ми е. Ето тук се изпразваме малко. Не знам, ние какво е. Моя тъкмо ми го преинсталираха. Ама смениха ли, че хард диск? Да, бе, смениха ми го. Ух, тя е храната ми. Храната ми е вътре. Видите. Я намерих къща. Вау. И голод пистол. Голд редстоун, все едно не си виждал. Да. Кътар, си има. Вот. Айде да направим къщата. Колко ми трябва? Още пички, де да направим така. Вземем така. Искате ли да направим място за брат, тази къща, ние имаме много малко камък, бе. Малко е, проверя в този чест. И така само се изправя. Това е маса, за толкова много копах. Намерих меса. Ко се намерил? Меса. Клей. Там, клей. Събери клей. Не сте доволни, стига, че ви търся работи. Недоволстваме, нали не знаеш как са такова? Нали не знаеш как се копаш? Аз вече разбрах, защото вие ми обяснихте. И как ти обяснихме, как въобще нищо не сме ти казали. Казахте ми по-напред. Така че. Нищо не разбрах, честно. Той може да играе просто той може да играе. Аз мога да играя са бъдскал. Ама брат, просто се правиш на интересно. Това е толкова. Аре, кажи на хората, че и можеш да играеш, ай. Всичко това е мен, но всичко знам. Там не знам какво е създателя на това. Ноч е създателя на Майнкрафт, бе. То всеки трябва да го знае. Всеки Майнкрафт човек трябва да го знае, че Ноч е създателя на Майнкрафт. Кой не знае? Да. Този... По-преди един не знаеха, като прочетах една книга, там са се опасали. Да. Сега ти казах сигурно.
Не, искай ли? Не пускам камера. Пускам камера. Искаш ли? Пускам камера. Сега, чакай, пускам камера. Не бих пускал въобще нищо. Това е наш. Пускам, влизам в скайп. Влизам в скайп. Не ми трябва да... Умрях! Честно ли? За малко щех да умрах. Пускам ти камерата, влизам в скайп. Брат, за всичките сте такива нубиши, бе. Ето, виж. Не умрях спокойно. Вижи, Пешо. Виждам бе. Направо. Дай. Не. Виждам, бе, виждам. Добре. Виждам, бе. Видяли ли? Нищо не видяхме, ама както и да е. Къде е? В скайп. Айде да направим на пип. Още. Ако има книгата на Вече не съм надъхан. Има книгата на папа. От вас. Приключвай. Още малко. 5 минути. Добре. Айде. Минута и още ми влизаме. Хора, си след 5 минути спирам. Спираш да играеш. За това вечер. Не знам. Ти колко си играеш? Значи, аз си координатите на место. Аз съм си го сетнал, бе. Хора, айде да направим рез, аз викам. Вие ще играете ли след това? Ами да, ние ще играем. Не, аз сега да играя, да викам да направим рез. Не, нека да построим още малко къщи. Това са много малко. Значи, Баща ти ще скара. Ама вие ще ги построите. Такива манинки. Ние не можем да строим. Добре, ще ви направя основите, вие ще ги продължите сега. пък за мен е по-вложи, аз изобщо не мога. Можеш. Мога. Можеш да строиш. Стига се прави. Идем забавно. Идем забавно. Брат, ние направихме мега пусти. Пешо Мари, докато имаме време. Вие ще ги строите, аз ще направя така малко къщички. Дай да почнем да строим, аз викам. Трима. Като пушка отвори. Значи, Марта, Да, сега правим реса. Не. Виж. Тук има едни къщи. Искам тук да го изрофите. Виж, тук го изрофи. Изрови го, бе. Яла, валя. аз тук събирам клей. Много силно се чуеш с този микрофон. Аз ли? Стига то клеве, дай да правим къщите. Ама ти си че на шматка. Да, тук. Да. Ай, пеш. Аз ги строя. Вие после ще ги напълните. Ама брат, то рез. Участък. Пешо, дай ние да направим реса, бе. Да, Учей го правите. Ама брат, ние трябва да го заградим с камък. Ще го правим. Да знаем до коя страна. Да, бе, ще го направим. Бързо! Ама... Нямаме това. Брат, ще бъркат нещо после... Ама ние после ще играеме. Ти нали се срещаш? Ти не докато ми излиза някой ще го ресни. Ама ти ще го ресниш. После ще го обградиме.
Нали трябва да го оградим и да преценим на кое блокче да го реснем. Защото ако го ресне така, ще останат някакви блокчета и нали срещаш, че накрая ще стане едно нищо. Оф, човек, не ми пука, аз няма да го ограждам. Значи това всичко се учи на вятъра. Ресвай го толкова, човек. Ние няма да правим повече къщи. Ето ще направим още една-две къщи, толкова, брат. Ние да няма да правим цял град. Той не изглежда като цял град. Това са няколко къщи, бе, човек. Абе не бе, тук ще строя къща, бе. Тъй къщи. Вие с Мартата ще го напълните, пак аз се върна после. Марто? Да, бе. Кам. Добре, и в тези къщи какво ще има? Папа, въркахме. Много яко стана, бе. Вано, много яко стана. Беше много добър. Не ли? Критър, бе. Направо билда. Вие ще ги напълните после тези къщи, с което изберете с камъни, с дърво. После аз ще ги оправя. Добре, може вече да правите Елате е тука, виждате ли ма, Варо за тебе. Ела е тука, в тази къща, ела е тука, виждаш ли? Елате и вижте в честа. Абе, направо ще разпукам на място, бе. Добре. Ще направим и една така къща, хайде. После обаче. Брат, замъкнах. Аз си седнах, хора, искате ли вие да се седнете? Ама аз си го сетна. Не, брат, това го взимам. Яба! Ти си правиш ташак с мене. Пешо, виж, ела да ми помогнеш за пода. Вземи тя. Още искате ли? Пешо, Още искате ли? Ама не бе, остай, няма да го правим от това пода. От това ще правим къщи. Чупи го. Ама за кой са такива къщи? Аз имам още. Човек, ето ти блоковете не ме интересува какво ще правиш. Искам само да направим един рез и това е. Прави каквото си искаш вече с тези. А ти да директно ме месата, бе. Виж, айди прави реса, Валя. Прави реса. Аз ще кажа къде да го правиш. Сега. Добре, ама наистина трябва, извинявай, ама Пеши, ама наистина трябва да го заоградим. Защото... Добре, ми ще го заоградим, бе. Дай ти покажа. Дай му тиката. Ей тук ева. Тук чак. Еното е блокче. Еното е, дето съм го чипал. Чай. Не, Тук. Сложи го тук. И после ще го проверим между другото. Така. Чакай малко. Така, да. Така. И чак. На другия край. Чак. Къде? Тук. Чакай тук до ръкичката. Тук. Добре. На този. Ай, прави рез. И аз сега видим къде е реса. Значи той където са левалите и тара всичко, че излиза дали се излезнам или не съвсем, защото виж някъде ако са около къщите, да не излиза. Да не излиза. Perfect. Виж ела! Това ще чихни бая. Ама затова ти казах да го направим голямо. Виж чак тук и се замутреса вече. Ето, ти напусна
Фре. Ето направихме. Ето имаме ред. Добави има фреса. Намеря. Секунда само. Вие продължайте да ги строите тези къщи. Чухте ли? Валя, ти да не затвариш? Нещо. Питам, защото нали казах по едно време, че не затвариш. Пише да можем да си прехвърляме клиповете Що? и ние да снимаме от твоя. Добре, хора, аз спирам. Чао те. Само да спра видеото. И това беше от това видео, хора. Ако ви хареса, дайте лайк, абонирайте се за всички канали. Аз бях Gaming Pro BG. Тук с мене беше Event Top BG, Gamer BG и така нататък. И до скоро.